При всички положения, особено в началото на мача, имахме 2-3 ситуации, където ако бяхме отбелязали първи ние, мача сигурно ще се развие по друг начин. Нямахме шанса, аз не мога да бъда недоволен от старанието и от желанието на нашите футболисти. Допуснахме елементарни грешки за двата гола, особено при първия гол от тъч за нас, нали, стана ситуация, където ни отбелязаха, и вече мисля, че втория гол до някъде, нали, приключи матча. Пак елементарна грешка. Аз мисля, че с два удара към нашата врата ни отбелязаха два гола. Има го това в футбола, така че ние имахме и други ситуации и през второто по време бари, където се върнем в матча, не успяхме да вкараме и поради тази причина си загубихме матча. Имате ли претенции да сплащате при нарушението на било бари по време, което... Не мога да кажа, аз съм от такава позиция, че не мога да видя дали е вътре. След като е преценил съдията, че не е нарушение за ДУСПА, значи и да коментираме, и да не коментираме това положение. Еми, това си е приоритет на клуба, значи аз не съм информиран, че... Нали, шуми се, говори се за евентуален трансфер, след като клуба си реши, че този футболист е приоритет да бъде, нали, продаден. Ние сме 24 човека, ще му търсим заместник. Да, Бари е така качествен нападател, който ще ни липсва, но в крайна сметка няма незаменими.